Сега ще ви покажа в няколко лесни стъпки как да инсталирате OBMON Hotel. За целта трябва да сте го свалили първоначално от сайта CRM България, секция Download. Ето къде сме запазили файла. Стартираме го. Даваме Next. Оставяме всичко както е избрано автоматично. Next. Място за инсталация по подразбиране. C Programs File EMG Soft Hotel. Може да изберете и друго място, както пожелаете. Даваме Next. С това инсталацията завърши. Ето е къде се появява иконката на хотела. Стартиране. Даваме успешна връзка с база данни. От същото място на сайта, в Download секцията, съм свалил на десктопа в папка Hotel Database примерна база данни за тест на хотела. Може да запазите където пожелаете. От път избирате Hotel Database, връзката е успешна. Затваряте прозорчето за база данни. Стартирате отново Hotel Management. Потребител администратор, за парола няма нищо. Давате вход. Избери. Схема на хотела. С това хотелската програма е конфигурирана и може да бъде тествана.